Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. Максим, честит юбилей. Желая ти много, много, много вдъхновение, много креативност, много идеи и много сбъднати проекти, които те карат да се чувстваш все по-млад и все по-вдъхновен. Съжалявам, че не мога да бъда там да поздравя лично за празника ти, но ти изпращам страхотни искрени поздрави от Пловдив и се надявам да се забавлявате от сърце.